Така, добър вечер, скъпи съфорумци. След известно прекъсване отново съм. Така, след известно прекъсване отново съм сред вас, поне за тази вечер. Не знам какво да ви кажа. Това видео го правя с цел. От няма от какво. А, но ще кажа няколко думи. Две-три изречения. Или там както искате ги разберете. Знаете, че съм легенда. Аз съм легенда на този форум. Засенчих доста така на дългогодишни форумци, които присъстваха сред нас. Едни ги има, други ги няма. И така, важното е, че продължавате напред. Форума върви напред форума, макар че не виждам никаква така, не виждам с нещо да се развивате. Няма развитие в този форум. Тъпчете на място май. Всеки път едни и същи разговори, едни и същи теми, едни и същи хора. Не става така. Не става само да стоиш пред монитора по цял ден и да се надяваш да успееш в този живот. Не става. Разбрахте ли? Не става. Има малко свободно време. Старая се да съчетавам работата с забавленията. Вчера бях на коледно парти с персонала. На шефа съм му любимец. Естествено, на всеки съм любимец. След нова година ще ми повишават заплата, всичко. Не, че толкова съм добър, просто защото шефа е мой човек. Нали сещате? И въпросът е да работите малко повече, а не да стоите пред форума и никакво развитие да нямате. Само празни приказки от вас. Само празни приказки. Дърти филмари. Съжалявам, по-голямата част от вас не могат да ми стъпят на ето малкия пръст, ей тук. Ясно ли? На фанелката ми е изписано английски pain, което означава за които не знаят. Болка. Болката в мен е голяма, но съм намерил начина да я превъзмогна. Но въпреки това, тя винаги болката ще остане в мен, ако ме разберете. Но сте ниско интелигентни същества и няма как да го разберете това нещо. Не говоря за всички, говоря за 80% от форумците. И това е от мен. Кратко видео. Няма какво да добавя. Ако имам повече време сега покрай празниците, може да влезна в форума. Малко да се позабавлявам с вас. Така. Всичко добро. Знаете, че аз съм винаги с вас и сред вас. Това да го знаете. Желая всичко добро и дайте малко старание от себе си, защото
Ако продължавате същите хора, на години сте, не ви отива да стоите в този форум, излезте навън, сега е зимен сезон, празници, отидете на Банско с дневно адвокатчето или в Дубай и така нататък и нещо се разнообразете. Примерно. Давам пример. Е малко иронично, но пак да се сетите. Всичко добро от мен.